Ако ти кажа, че може да караш кола само с едно натискане на бутона, би ли ми повярвал? Сега ще ти покажа колко е лесно. В Top Mobility имаме не само споделени колела, но и коли. Как да отключиш автомобил? Ето сега ще ти покажа. След като сте отворили картата, намирате автомобила, който е най-близко до вас и от трите точки в ляво може да отворите навигация и тя да ви закара точно до автомобила. След като стигнем до нашия автомобил, натискаме започване на карането и ако не сте добавили шофьорска книжка, сега е момента да го направите. Натискаме налични данни, Continue, добавяме шофьорска книжка, снимаме я, обръщаме от долната страна и последна стъпка е да си направим селфи, за да докажем, че това сме ние. И ето колко бързо получаваме съобщение, че профилът ни е одобрен. За да отключиш автомобила, имаш разположени QR кодове тук, тук и тук. С автомобилите на Top Mobility може да пътуваш в цялата страна. Само приключването се случва във Варна. Накрая паркираш, оставяш ключовете и документите в джапката, затваряш, проверяваш за лични вещи и може да напуснеш автомобила. Когато стигнеш дестинацията си, просто провери да си в зелена зона. В зелената зона приключваш каране. Снимаш автомобила по начина, по който си го оставил и приключваш карането. Ключовете вече не са в джоба, а в телефона ти. Готов ли си за твоя първи райд? И за тези, които останаха до финала, промокод GOMOBILITY за 5 най-бързи.